Тази кампания максимално да разговарям с нашите съграждани лице в лице. Защото смятам, че местната власт от всички институции е най-близко до проблемите на хората. Да. Опитвам се всекидневно да провеждам редица срещи и да коментирам всички проблеми на нашия район с тях. Конкретно днес какви задачи ви поставиха? Днеска, както всеки ден, задачите са всеобхватни. Да. В всеки микрорайон има редица нерешени проблеми през годините. Като започнем от проблема с презастрояването и уплътняването на люлин във вътрешността му, което от своя страна доведе до проблема с паркирането, а именно тук липсваше допълнителното изграждане на прилежаща инфраструктура при строежа на новите жилищни и административни сгради. От своя страна това пък доведе до проблема с трафика, заради това и закъснях, проблема с паркирането, както посочихме. Оттам редица проблеми, свързани с мръсния въздух и не на последно място социалната инфраструктура. Значи, разширяваме района, застрояваме го, идват нови живущи, в същото време ние не се грижим за това да има повече места в детските градини, повече места за спорт, за културни дейности. Знаете ли, че Люлин е единствения, така и младост може да кажем, от големите райони, който няма културен център, няма културен дом, няма многофункционална спортна зала. От години ние слушаме, че това ще се случи. А това е комплекс, в който живеят хора, които са много повече от един средно голям областен център. Абсолютно. Към настоящия момент по наши официални данни 128 хиляди, но те са реално над 160 хиляди живущите в комплекса. Не случайно преди време казваха, че Люлин е спалня, но Люлин трябва да стане едно любимо място за развлечение на хората. Така е. Знаете ли, много хора, живущи в Люлин, се обиждат от това, че ни наричат спалня на София. Защото на места това го възприемат като, виждате ли, ние сме втора ръка софиянци. Извън тунела Люлин, втора ръка софиянци. Аз не мога да го възприема това нещо. Да, но метрото тръгна най-напред от вас. Така е. Затова и аз имам един призив и казвам следното нещо на моите съграждани. За повечето хора Люлин е в края, но според мен Люлин е в началото. И ние заедно можем да промениме средата, в която живеем. Но не искам да говоря общи неща, затова и на срещите си с моите съграждани коментираме проблемите такива каквито са и искам конкретни решения. Проблем, решение. Какво визирам тук? Сега идвам от една среща, която се състоя в Люлин, втори микрорайон. На какво станахме свидетели? Няколко детски площадки, обособени през годините като такива. Да. В същото елементарни условия няма. Няма едно кошче на тези детски площадки. Живущите са принудени сами да си поддържат пейките, да ги боядисват, да си изхвърлят сами боклуците. Общината не присъства на терен. Масово гражданите се оплакват от това, че не виждат присъствието на служители от общината, които да се ангажират с всекидневните проблеми. Добре. Или иначе казано, имаме един клон, който трябва да се отсече или да се замени липсваща шахта. Ние чакаме столичен инспекторат доста по-късно да вземе решение. Защо? Защото нямаме такова звено, което е обособено в районната администрация, което да се вземе много по-бързо. Тук вече е въпросът да децентрализирате, да се борите за решенията, които вие ще вземате сами в дадени моменти. Мисля, че това е основният момент. Да, ние от години се бориме и за децентрализация на бюджета, и за децентрализация на районните кметове. Извинявайте, но ние заставаме пред нашите съграждани и поемаме определени ангажименти, които, знаете, че до голяма степен са обвързани с определено финансиране. Но изпадаме в един нонсенс тук. Ангажирайки се пред нашите съграждани за реализирането на даден проект или решаването на даден проблем, ние до голяма степен сме зависими от решенията на Столичен общински съвет и от столичния кмет. И тук е мястото да отбележиме, че основната роля на един районен кмет, успешен според мен, е той да бъде изключително активен, за да може да реализира проектите си и да бъдат вкарани в инвестиционната програма за следващата година. Добре, вашите приоритети, които вие представихте при откриването на кампанията, са били в 3 раздела.
Именно. Сега ще ги Да. посоча. Ние разработихме една Деца, широко среда, обхватна да. платформа, касаеща конкретни решения на проблемите в квартала. Как ще решим проблема с паркирането? Как ще решим проблема с презастрояването? Как ще решим проблема с липсващите места в детските градини? Имаме конкретни решения за това нещо. Да. И искам да посоча, че тези предложения ги разработваме през последната една година и то в взаимодействие с гражданите. Аз искам да ви кажа, че също живея в Люлин от 23 години и приемам тази надпревара като лична кауза. Защото искам да остана да живея за в бъдеще там. Имам и 2 деца, които живеят там и се развиват в нашия район. Да. Какво имам предвид под конкретика? Ще дам само един пример, защото ако тръгнем да говорим за цялата платформа, ще ни отнеме много време. Пример с паркирането. Извинявайте, но на една метростанция Сливница, откакто е построена, има 25 паркоместа. Вие сам знаете, че голяма част от пътуващите от западна България, тук визирам Сливница, Драгомани, близките населени Няма места, връзка паркират. между метрото и ЖП линия, автобусен транспорт. Така, те паркират своите автомобили в близост до тази метростанция и ползват към вътрешността на София въпросната метростанция, метрото, да. Само, че 25 паркоместа за последните 15 години. Само от Перник колко хора пристигат ежедневно. Да не ви говоря след отварянето на новата връзка от кръговото на Банки и магистрала Струма, точно за пътуващите от Перник, ами те директно влизат в Люлин по там един се булевард. говореше за връзка с ЖП линията и метрото. В момента, да, има много неща, които коментират и настоящото управление. Настоящия кмет е от 14 години там. Ще се върнем и малко преди това. Направени са редица хубави неща в нашия квартал. Но аз смятам, че те са направени на парче. Няма последователност. Не виждам една дългосрочна програма за нашия район, каквато предлагаме ние. И тук ще се върна на нашите основни приоритети. Казахме 3. Защо? Защото те обединяват всичко, което нашите граждани очакват от една районна администрация. На първо място сме сложили децата с свързаните проблеми с детските градини, детските спортни площадки и така нататък. На второ място всички проблеми, свързани с средата. Това е инфраструктурата, благоустройството и така нататък. И на трето място сме посочили възможностите. Или иначе казано, ако моите съграждани ни гласуват доверие на мен и моя екип, те ще се запознаят реално чрез нашата платформа на какви възможности могат да разчитат. Тук визирам някои иновации в районната администрация, които виждаме, че имаме нужда от тях, но не са обособени през годините. Ще посоча 2 от тях. Едното е обособяване на звено за бърза реакция и превенция, което да реагира веднага при възникнали инфраструктурни, благоустройствени... Да, защото вие вашата програма казвате, че ще превърнете Люлин в сигурно място за живеене. Така. Именно в това се изразява и следващата административна мярка – създаването на звено за обществена безопасност. И по най-бързия начин прокарването на проект и изграждането на възлови участъци проблемни, където имаме концентрация на престъпления, на така исканото от всички нас видеонаблюдение. За това се говори от години. Така е. Така е, но във вашата програма вие сте написали, цитирам, Люлин е нашия дом. Може да бъде чист, зелен и сигурен. Така е. Но той трябва да бъде и малко по-атрактивен за хората, които живеят там. Разбира се. Не само зелен, но да има повече спортни площадки, места за отдих. Вие нямате даже един дори и малък летен театър, където да... Засегнахме този въпрос с липсата на културен център и голяма многофункционална спортна зала. През годините бяха изградени спортни съоръжения в Люлин на принципа на публично-частното партньорство, трябва да ви кажа, които позволяват обаче минимални часови диапазони, които често не са удобни за децата и живущите в района, да се ползват безплатно. Да. Според мен това не е социална политика. Не. Ние имаме нужда от изцяло общински спортен център и културен такъв. От една голяма библиотека имаме нужда. Извинявайте, но другото нещо, което искам да посоча, също е много важно. Тук ще направим аналог с младост.
Районният кмет, ако е активен, също една от основните му задачи трябва да е икономически да създаде условия за привличане на повече инвестиции, за създаване на благоприятни условия за местния бизнес, той да се развива. Виждаме Младост как добре дръпна следствие на изграждането на бизнес парк Младост. И не само това. В Младост има болници, Така е. има хубави пазари. Малко по-различно е. Наистина Младост изглежда по малко по-различен начин. Не случайно дадох този пример, защото и той се смята, че е краен квартал, голям квартал, спалня на София. Защо и Люлин да не бъде такъв? Така е, но понеже споменахте за спортни съоръжения, сигурно знаете колко десетки стадиони се направиха в държавата, в някои села с няма и 300-400 жители за милиони стадиони. Така е. Добре, няма ли някой, който да се сети и да каже, чакайте да видим сега тези хора, все пак трябва да бъдат наказани по някакъв начин? Това е и национален проблем. Тук И защо вече тези средства не се разпределят на места като Люлин, да речем? Разбира се, тук е въпросът вече да засегнем и как работи Столична община като голяма столична община. През годините станахме свидетели именно на едно, за мен, неефективно разпределение на публичния ресурс. Да. Тук визирам нашия район. Извинявайте, 180 хиляди души живеят в този район. Млад район, млади семейства, деца. Ние насочваме ресурс в други населени места. Да, и те трябва да се развиват. Но това трябва да става приоритетно. Трябва да става там, където има нужда от това. Нашите деца имат нужда от реновиране на нашите спортни площадки в училищата. Между другото, тук ще отворя една скоба. Тя е свързана с едно предложение, което много добре се възприема от младите семейства и родителите в Люлин. То касае част от образователния процес и е насочено именно към връщането на колективните масови спортове в люлинските училища. Много съм се амбицирал в тази насока и трябва да ви кажа, че не са необходими много средства, за да го реализираме това нещо. Какво визирам? Имаме в Люлин големи прилежащи площи към училищата, въпросните училищни дворове. В част от тях са изградени баскетболни, волейболни игрища и малки футболни игрища. Едно нещо трябва да направи общината. В взаимодействие с управата на всяко едно училище, общината да се ангажира с наемането на специалисти по различните видове спортове и да подсигуриме безплатното посещение извън учебно време на различен спорт, колективен, масов, какъвто си избере съответното дете. Ами ние ще имаме възможност след 6 месеца да създадем вътрешно районен или вътрешно квартален междуучилищен турнир и вместо децата ни да стоят в градинките и попейките, които до голяма степен в момента в междублоковите пространства са превърнати в свърталище на наркомани и всякакви други типове, ние ще ги вкараме обратно в училището. И ще успеем да подпомогнем родителите в този процес. Или иначе казано, общината трябва да бъде партньор на гражданите във всяко едно отношение. Тя трябва да се активира и по-бързо да реагира на сигналите на хората, които се подават. Именно. А за сметка на това, вие като кмет, пожелавам ви да станете, Благодаря. ще реализирате ли по-чести срещи с хората, допитвания, защото вие не може да знаете всичко. Така е, благодаря ви. Особено в областта на сигурността. Благодаря ви за въпроса. Задават ми го често. Да. Тук сме посочили в нашата платформа създаването на един обществен съвет към кмета на район Люлин. Да. Който обществен съвет да е съставен от хора, живущи в определените микрорайони. Представители на живущи от микрорайоните. В този обществен съвет да влизат и представители на неправителствени организации, представители и на политически партии. Какво визирам? Аз искам в най-кратко време да бъде създаден план за развитието на Люлин с взаимодействието на живущите. Защото в момента ние решаваме проблемите без да се допитаме до тях или проформа извършваме едни обществени обсъждания, които за които никой не знае даже. За които никой не е разбрал. Или какво визирам?
Люлин е разпределен на микрорайони. Сядам днеска или изпращам служители от общинската администрация в даден микрорайон. Коментираме развитието на този микрорайон и включването в този план за Люлин в следващите 4 години. Какво визирам? Къде да има паркинг и хората да са съгласни с това нещо. Къде да има спортна площадка, къде да има детска площадка, къде да има по-добра степен на озеленяването и така нататък. Обаче вие имате една невероятна възможност. Мислили ли сте за създаването на така пешеходни зони между Люлин и Западен парк, велоалеи, примерно? Това е уникално за Люлин, за тази връзка. Да. Аз лично живея в Люлин 7 микрорайон. Това е южната част на квартала, в близост до Западен парк. Искам да ви кажа, че ние имаме един уникален парк до квартала, който не използваме. Аз лично го посещавам и спортувам в този парк и трябва да ви кажа, че ми се налага да минавам през една поляна, която в момента се използва за изхвърляне незаконно на отпадъци. Минавам през един дънер и рекичката, за да влеза в парка. Това нещо сме го включили в програмата. Проверили сме, че терените позволяват, те са предназначени в плана за подробния устройствен план на Люлин за озеленяване и искам да го реализираме. Много добре се възприема от нашите съграждани. Поне още един вход към Западен парк с изграждането на пешеходна, велоалея, прилежащи пейки, скамейки, с осветление, мостче и така нататък. Да го реализирате, нямаме много време. Сега накратко ще ви помоля в рамките на минута да така мотивирате хората да гласуват за вас. Да мотивирам хората. На първо място искам да използвам една приказка на Константин Иречек от 1881 година. Да. Тя е следната. Тя важи и днес. Ние, можещите, водени от незнаещите, вършим невъзможното за кефа на неблагодарните. И сме направили толкова много, с толкова малко, че вече сме се квалифицирали да правим всичко от нищо. Призовавам хората да повярват на първо място на себе си, да се запознаят с това, което предлагат кандидатите, да не се увличат само по партийните направления. Добре, да. Това е. И можем да постигнем всичко, което казах на 29 октомври, естествено с бюлетина номер 86. Много ви благодаря, господин Попов. Благодаря и аз за желая ви успех. Благодаря ви. Гласувайте за Тони Попов, кандидат за кмет на район Люлин с бюлетина 86. И не забравяйте, купуването и продаването на гласове е престъпление.